Да на всички предварително събрах парите, но да не се отклоняваме от темата, ще снимаме клип. Jurassic Park. Сега гледате най-добрият ми вече. Както виждате, ето го новия динозавър с извита челюст. Доста е странен, но е пак много силен. Не, че много силен, но пак. Ще вечерим три битки, които виждате кои са. Изгледа, че ще се са карти. Именно това е ловката, че няма да е. Да, колкото си. Надявам се с този силен динозавър да се успее да се спече. Сребърна карта 14. Значи толкова силен при еволюция. Отрекуват две, като знаете, че няма избор, че е по-слаб. Хубаво е, като имате мешано ДНК, но пак не е кой знае колко силно. И това ДНК. Атакувам три с риск, но този риск вече се маха и се успява да се победи. Не знам какво може да се картите в тази битка, но ще се надявам да няма златни. Гледаш, че са само сребърни. За тази битка възкърсяваме. Може да получа 1000 пачки, зато няма причина да не ги изхъбя. Този път ще внимавам много. При цялата битка. Въпреки че имам повече кръв, неговата атака е по-силна. И винаги има предимство. Но пък като сметнеме, по сили, аз съм по-силна. Риск. Те трябва да му убие, като се използва всички. И после с по-силния трябва да го убия. Подгрявам си. По-скоро подсигурявам си силата. Се. Пет. Ако такова пет, ще му убие. Разочароват ме понякога. Но като се вижда, че се печели, да не се сърда. Това е много, много, много важно. Битки, които трябва да се опитвате всеки път, като можете да ги печелите. Защото ги вижте. Храната е много важна. И този не е толкова важен. Леле. Беше се иска 3. Е, хачим пачките. Този стикър ще дава 500. Всъщност не хех, че битките ще са по-силни, но не са. Винаги трябва да започвате с едно щит. Но ако сте много по-силни, винаги с едно блок. В едно от тях само ще си пропилеете. Сега трябва да чакаме, като стане. Не знам какво прави, но мисля, че може да се увеличи. Пет. Е, точно този момент чека. Сега е беззащитен. Този сега трябва да си даде
Пусти всичко, за да ме убие. Даже... Жалко, Гретка. Някой мисля, че или аз съм много силен, или те са много слаби. Като си помислите, този въпрос не е нито едното. Просто имате хитрина и сте по-умни от компютъра, въпреки че той е свързан с интернет и други технологични работи. Вие пак може да победите всеки път играта. Това бяха трите битки. Ударете по един лайк. Още не сме свършили видеото. Вау. Tap to open. Не ме суденка, нито паче получавам. Доста силна карта е. Това беше супер. Огромна. Това е месояден. Аз пък си мислех, че е тръвопасен. Супер! И е златна карта. Един ден. Три звезди. Да кажа, доста силна карта. Това беше днешното видео. Дано ви хареса.